Респект. Платен ми от Тигърът. Магнус Продакшн. Колко темпо, бе? Стотка. Да, му напре нещо, айде. А с кого репер това? No. Йо, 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 what's up, my brother? Йо, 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 нигро. Ага. Да, баш то. Живи ли, живи ли? Ай, живи ли, живи ли? Ай, не съм нигър, го пази кажа. Айде, живи ли? Йо, йо, йо. Сме здрави, живи, куровите не се прави. Тук се пие до събая, айде. Кога ще то? Митко ќе прави... Митко ќе прави нещо за нас специално сега. 4 минути. А, йо, Митко помина 44, 400. Ева я, тишина. Айде, айде, ще биде. Наво не има съчени, Митко. Ще биде, айде. Обути нещо буф-буф-буф-па, буф-буф-па. Дай му души, дай му души. Не ме бъркай. Айде, дайте се кино. Айде. Айде. YouTube.com. Реклама на телевизията, мора да даде. Да, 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 да. Та перна е. Или на зум, а? Зумбираш. Айде сега още темпо. Митко имаш... Да, 2.49. 2.53. Айде сега темпо хвале. Айде темпо хвале. Стай каше едно там. Ти бе, Леш. Кубри ти, опиеш ти мене да се дадам. Дадеш, ереш, по-пиеш. Не се фана, не се фана. Yeah.
Да? Ой да пееш, ой да пееш. Ти по минути.